Уважаеми зрители, още с пристигането ни в прекрасния родопски град Девин ни посрещна слънчево и топло време. Но понеже съм си взел в сака само едни боксерки и един потник на дупки, аз поисках да разбера дали времето ще се задържи толкова хубаво през цялата седмица, като сме тук. И веднага побързах да се свържа директно с хората, на които най-много вярвам за времето, именно със Световния Магадански институт по дъжд, екология, валежи и нанометеорология, съкратено Девин. Оттам ми изпратиха следната прогноза за времето. Утре в цялата страна ще е сухо и слънчево. Евгений, трябва някаква музика за времето. Ти седиш и спиш както обикновено. Утре в цялата страна ще е сухо и слънчево. Само в района между софийските квартали Банишора, Фондови жилища и Света Троица ще бъде влажно. Просто централният софийски затвор плаче за Стефан Софиянски. Дори тук, в Девин, уважаеми зрители, новините от столицата на науката и откритията Магадан пак ме застигат. Последното проучване, направено от магаданските учени, хвърли нова светлина върху гибелта на пътниците на кораба Титаник. Оказва се, че всички пътници на борда на Титаник са потънали в лукс. И още една вест от Магадан. Магаданските експерти по санитарен фаянс и туалетни принадлежности за Барсенко и Подмивалкин са направили поредното си фундаментално откритие. Те са създали първата в света туалетна с прозрачна врата. Според учените така веднага се разбира дали туалетната е заета. Уважаеми зрители, отново се върнахме тук, културния дом в град Девин. Докато вие гледахте реклами, аз разказах много интересни истории, но за съжаление тях не мога да ги кажа по телевизията, защото в тях има много думи, които аз не бива да изричам по телевизията, защото Сем може да ме глуби. Не, че ми пука кой знае колко много, но трябва да спазваме приличие. Да минем нататък. Често казвам, че аз живея в моето студио. Тая седмица живея тук, в културния дом град Девин. Както се казва, културният дом е и мой дом. Не, културният дом е моят дом. И тук се чувствам прекрасно, обзавел съм си всички удобства. Ето, например, имам прекрасна музикална уредба, модел Кукубент. Имам прекрасни картини на красиви жени. Те са от любимия ми цикъл Магаданс през есента. Обожавам да съзерцавам техните меки, заоблени форми, внушаващи ми вяра в живот. Разбира се, за дългите ми самотни нощи съм си донесъл и любимия телевизор, по който дават само красавицата от личника, шоуто на Слави и смешки. Сега мисля си го цъкна, защото започва любимото ми предаване. Актьорите от шоуто на Слави разсмиват самия Слави Трифонов. За мен е удоволствие да ви представя тук в Девин, за да се забавлявате и вие заедно с мен, а и вие пред телевизионните екрани. Представям ви Краси Радков, Любомир Рейков и родопчанина Виктор Калев! И така, добре дошли, момчета, благодаря за бележката, която ми изпратихте, прекрасна е, но няма да я прочита на зрителите, защото е с интимен характер. Кой ще започне с едни? Ти си мръсник, знам, че ти си в идеята, в основата на тази идея. Не, искахме автограф. Няма автограф, ще ви дам после. Като ти, понеже си от тая част на България, Викторе, ти предлагам да започнеш пръв. Явно ти е необходимо да се... Какво правиш, бе? Какво правиш, Викторе? Чакайте, бе, оставете момчето. Той виждам, че ще става момиче. Какво момче? Той е като при алигаторите. Не знаят какъв ще станат, като ги родиш. Моля? Алигаторите не се раждат всички еднакви. Така ли? Който се излюпи пръв е мъжки, после е женски или обратното беше. Да? Че как им се оформят вторичните полови белеси? Аз се сещам изобщо една порода хора, ама... Те по-късно избират какви да бъдат. Да, има такива. Да. Сред алигаторите има ли хомосексуалисти? Има, но така трудно се окупляват с тия прешени гърбици. С тия събите? Да. Готов ли си, че... Ау! Екстаза им е много лесно. Само едно червилце за разкош да удари. Почвам.
Бихте ли се представили, защото аз преди малко видях Виктор Калев, сега виждам друг човек. Приятно ми, аз съм Лилка. Благодаря ви, аз съм стара мома. Даже бих добавила, че съм по-скоро стара, отколкото мома. Не помня вече кога ми пукнаха стъкълцето. Толкова пъти са ми го чупили този джам, че съм си намислила да си сложа алуминиева дограма. Много ми е удобно. Зимата топло, лятото прохладно. Освен слаба памет, между другото, имам и много слабо зрение. Така ли? Да, абсолютно. Имам такова слабо зрение, че мога да излизам с всеки. А моето наказание е любовта. Много съм влюбчива. А любовта е маниакална болест, която се лекува единствено и само чрез брак. Всичките мъже, които срещнах в живота си, бяха невероятни. Сладки, забавни, божествинярски, интелигентни и тапунгери, разбира се. Ние, жените, може и да сме слабия пол, а мъжете определено са най-слабия пол. Ама аз нямам така предразсъдъци. Всички ги мразя еднакво. Мъжете са животни. Те са крокодили в реката на желанието. Това го казаха в един сериал, не помня кой, в 353-та серия на 15-та минута някъде беше, мисля. Мъжът е липсващата брънка между маймуната и човека. Всъщност аз харесвам само два типа мъже. Сънародници и чужденци. Да. Не, разбира се. Търся си мъж, който да бъде единствено мил и разбран. Толкова ли много искам от един мултимилионер, бе? Майка му стара. Помня с нежност само първата си любов. Оттам нататък почнах да ги групирам. На мои и чужди. Много харесвам чужди мъже. Толкова е романтично е. Чуждият мъж е като на лизинг. Един път месеца го лизваш и айде. Но първата си любов не мога да забравя. Абсолютно не мога да забравя. Беше невероятен, силен, висок, мускулест, като животно, бе. Много ме биеше. Биеше ме като реч на Фидел Кастро. По 7 часа. Блъскаше ме така главата в таблата на леглото. Ама аз не се оплаквам. Много съм издържлива. Курната жена съм, дете има една дума. Метнала съм се на баба си. Тя беше много корава жена. Погребала е 3 съпрузи. А 2 от тях са били само задрямали. Да. Баба ми казваше: Лилке, ако един ден мъж те зареже, има един много лесен начин. Така. Бъди, ако искаш да те зареже всъщност, бъди мръсница в кухнята и готвачка в леглото. Много умна жена беше. Тиха, кротка, спокойна, е така като мене, както ме гледате. Не, вика, че съм била неспокойна, малко съм била нервачка, глупости. Изобщо едно към едно съм баба си. Тя умря, Господа е прости, на 83 години. Четвъртият мъж по-бързо просто извадил пистолета. Да. Ама ние, жените, разбира се, движим света, да си дойдем на думата. Значи, кой, например, според вас е измислил високите токчета? Кой? Високите токчета са били измислени от жена, целувана по челото, обаче. Това аз много го мразех. Да ме целуват по челото. Добре, че дръпнах с течение на възрастта малко. Да целуваш жена по челото е все едно от цялата слива да ближиш само костилката. Аз забравих да ви кажа, между другото, има много хубава слива. Така ли? Да, абсолютно. Аха. Ама ви казвам сливата дрънка. Сочна, вкусна, божествинярска. Така ли? Да, точно до задния двор ми е. Целият град я знае. Сега съм е загърлила. Оня ден един съученик ми вика: каква слива беше, къв овшав стана.